Драги ценители, за днес един вкусен и нетрадиционен крем карамел с тиква. Сварява се 400 грама тиква за 10 минути. След това се слага да се пасира. Междувременно се карамелизира захарта. Внимателно с въртеливи движения и без да бързаме, изчакваме докато захарта придобие тъмен цвят и се карамелизира. След това загрявате купичките във фурна поне за 5 минути и едва тогава се разпределя карамела. Иначе стяга много бързо и това не е добре. Оставя се карамела да изстине. През това време тиквата се смесва с канела и се пасира, като се налива малко прясно мляко. Целта е да се получи много финно пюре. Това е знак за качество на десерта. Трябва също така да се разбият яйца. Слагат се в купа и след като се разбият леко, се слага и захарта. Разбиват се за кратко. Сипва се и останалата част от прясното мляко, след което се ароматизира с ванилова захар. След като хубаво се смеси всичко, трябва да сложим пюрето от тиква и хубаво да объркаме сместа. В купичките трябва всичко да се разпредели. След това се затопля фурна до 150 градуса и десерта се слага да се пече. Това ще отнеме 50 минути, като задължително се сипва студена вода. В средата на печенето е добре да се сложат и няколко бучки лед. Целта е да не кипнат яйцата. След като се изпече, чудният десерт се оставя поне 8-10 часа в хладилник да стегне. И едва тогава магията е този чуден, нетрадиционен крем карамел с тиква. Да ви е сладко!